Здравейте, здравейте! Ние сме тук отново в Ох бе майко. Ох бе майко. Личи си, че отдавна не сме се вясвали, даже сме загубили синхрон. Но това е положението. Живота на един пубертет е доста натоварен и доста тежък. Не можем да се хванем. Но за сметка на това днес бяхме малко на шопинг и си избрахме какво? Обувки и яке. Обувки и яке. Сега имаме един деликатен, то не е спор, ами чуденка. Много сме се замислили. Пълтото трябва ли да бъде с колан или не? Вие как мислите? Българа, според теб? Трябва. И според мен, но напоследък модата казва, че трябва да изглеждаме като турби, без талия изразена. И за малко прекъсваме, защото ние днес сме с ето този господин, който иска да му дам вода, до след малко. Здравейте, здравейте отново. Около нас е малко шумно, но ние сме навън, на детска площадка, защото това е единствения начин Борис да ни остави 2 минути на мира. И така, говорим си за модата. Напоследък са излезли едни много актуални якита, като турби, като чували, чувал с картофи. И ние се чудим точно в кое от тях да се напъхаме. Ти какво мислиш? Да бе, да. Само ти това си го мислиш. Да, ясно за това. Аз не се и опитвам. На пълто ще се спрем, така ли? Добре. На нейната възраст, между другото, и аз носих точно такова пълто. Вълнено черно, сещате се. По нещо е модата през има-няма 20-25-6 години се завърта. Ехо, викат ни отново до след малко. Здравейте пак! Връщаме се отново тук, за да си поговорим малко за днешната мода. Какво е актуално сред тинейджерите. Я кажи, какво е най-актуалната дреха във вашия клас? Ами в момента повечето се обличат с широки дрехи. С широки дрехи, да. Тебе не съм те видяла с широки дрехи, май това не е твоя стил. Ясно, не обичаш дрехи широки, но за сметка на това пообра част от моя гардероб. Разбира се. Значи, хубаво е, че имаме един и същи вкус. Добре, кажи на теб какво ти харесва. По-тесни. Не знам, кроп-топове, всяки работи. Кроп-топове, да. Напоследък преговаряш за все повече и повече скъсани дънки. Аз вече имам, даже в момента съм. Чухте ли? Имам. Не, тя има много. Даже в момента съм. Да, част от тях са моите. Но това е положението на нейната възраст. Аз се обличах по същия начин. И така. При нас дойде един малък, не толкова скъсан господин да се покатери. Даже изобщо. Да. Оставете ни в коментари кои са вашите любими дрехи или стил, защото ние се търсим. Не треси, не треси, не треси. Кажи здравей! Здравей! Ето го и този малкия. Добре. Ехо! Искам ли се на? Това бе. Кой тук? Ние сме отново тук в Ох бе майко и се налага да прекратим това издание, защото си имаме семейни задължения. До скоро! Ох бе майко! Това е страхотно! Его! Я кажи? Ама ние сме гой.